Намирам се на булевард Коломско шосе отново, в близост до метростанция Надежда и отивам към нашия нов търговски партньор Орхидеи БГ, за да ви покажа наистина уникалните орхидеи, които те предлагат. Намира се на булевард Коломско шосе 112 и разбира се, ще разпознаете нашия търговски партньор по стикерът на MyWorld, който би трябвало да потърсите при всяко ваше пазаруване. Влизаме в магазина. И ни посрещат прекрасните цветове на орхидеите в невероятни разцветки, форма и големина, подходящи за абсолютно всеки ваш празник, повод, подарък. Можете да намерите абсолютно всичко, което ви е необходимо, за да зарадвате себе си или вашите приятели. Също така можете да намерите кашпи в различни цветове, които ще си подхождат с избора ви на цвят. Магазинът е абсолютно зареден максимално, така че обещавам ви, че няма да си тръгнете от тук с празни ръце. Освен това и душата ви ще се зареди максимално от всичко това, което ще видите. Освен цветята, които предлага нашия търговски партньор, също така за тяхната грижа има почвени торове, смес кори и разбира се подхранващи торове и аксесуари за кореновата и цветната система на орхидеята. Също така, разбира се, подаръчни торбички, които ще ви бъдат необходими за завършването на вашия подарък. Освен цветя обаче, тук можете да намерите и парфюми внос от Дубай. Понеже нашите търговски партньори са основен вносител, така че можете да тествате всеки един, който би подходил на вашия темперамент и вкус и да завършите своето усещане за абсолютна удовлетвореност. И освен всичко друго, искам накрая, но не на последно място, за ценителите на екстравагантните цветя да покажа една наистина екстравагантна орхидея. Ето така ще ви я покажа, която не е засадена, но се закачва на стената в къщи, не е предназначена за външен екстериор. Също така можете да я поставите и в стъкленица. Тя се казва орхидея Ванда и е наистина уникална и екстравагантна по своя вид. Ето я. Така че заповядайте тук в нашия търговски партньор на булевард Коломско шосе, за да направите своят избор. И разбира се, покупка, която ще ви върне отстъпката от вашата цена, или поръчайте до всички краища на България с офисите на Еконт. А с вас ще се видим отново при следващият наш търговски партньор.